Здравейте, приятели и интернет следователи! Не сменяйте видеото, защото ще разгледаме 21 супер интересни факта, от които ще ви гръмнат главите. Така че, започваме! Знаете ли, че цялото население на света може да се побере в Лос-Анджелес? Според едно изследване от 2011 година, ако всички хора застанат рамо до рамо, то 7,5 милиарда души ще вземат площ около 1300 квадратни километра, което е точно колкото площта на Лос-Анджелес. И като говорим за побиране на световното население в тесни места, има още един ефективен, пък било той доста по-гнусен начин. Ако смериш всички хора на света в гигантски блендер и оформиш сместа като топка, то тя ще бъде с широчина около 1 км. Това е достатъчно малко, за да я поставиш в единия край на Централ Парк. Жалко, че няма да има кой да се наслади на красотата й. Канарските острови са кръстени на кучета, а не на птици. Думата канарски идва от израз на латински, който не мога да прочета, който означава островът на кучетата. Според една легенда, римляните са открили островите и там са видели много диви кучета. В момента в света има повече близнаци от всякога. Според доклад от 2020 година, броят на близнаците е достигнал рекорден връх през последните няколко десетилетия. Една от причините за това е увеличаването на изкуственото оплождане и на други методи за подпомагане на зачеването. Най-лютата чушка в света в момента е Каролина Рипър. Тази огнена чушка може да достигне пик от 2,2 милиона по скалата на Сковил, което е толкова люто, че може да предизвика силна болка, изпотяване, повръщане, а в някои случаи дори халюцинации. Каролина Рипър е създадена от Ед Къри и е официално призната от книгата на рекордите на Гинес през 2013 година, като за сега остава ненадмината. Най-тихата стая в света се намира в централата на Microsoft в щата Вашингтон. Тя е част от лабораторията за акустика и има ниво на шум от минус 20,35 децибела. Това е по-тихо от слуховия праг на човека, който е около 0 децибела. Според доклади, тази тишина може да предизвика дезориентация и халюцинации. Например, някои хора могат да чуят кръвта си да тече в тялото им или да чуят как очите им се движат в черепа. Тази стая се нарича анехоична камера, защото не произвежда никакво ехо. Всички звуци, които се издават в нея, се поглъщат от специалните стени и под. Microsoft използва тази камера за тестване на различни продукти. Най-големият мървуняк, открит до сега, е с дължина от над 5900 км. Колонията приютява 33 популации от мравки, които са се слели в една гигантска суперколония с милиони гнезда и милиарди работници. Интересно е, че мравките са показали способността да се разпознават взаимно, дори и да идват от противоположните краища на колонията. Октоподите са изключително интелигентни и гъвкави създания, които притежават редица странни черти. Например, те имат 3 сърца и 9 мозъка, като главният мозък контролира нервната система, а останалите 8 се грижат за движението на всяко едно от 8-те пипала. Те имат синя кръв, но не защото са с благороден происход, а защото тя съдържа хемоцианин, вместо хемоглобин. Изчислено е, че за производството на само 1 кг мед, една пчела трябва да посети над 2 милиона и 700 хиляди цвята. Трудно би било да се определят километрите, изминати от всяка пчела по време на цялото й съществуване, но можем да кажем, че за производството на 1 кг мед, всяко насекомо трябва да прелети около 150 000 км, което е почти 4 пъти обиколката на Земята. Най-ниската температура, измерена някога на Земята, е регистрирана на съветската станция Восток в Антарктида. На 21 юли 1983 г. термометрите там са отчели удивителните минус 89,2 градуса по Целзий. Това е толкова студено, че ако издишате, въздухът ще замръзне и ще падне на Земята като сняг. Знаете ли, че озоновият слой на Земята ще се възстанови напълно след 50 години? Според доклад на ООН от 2018 година, озоновата дупка над Антарктида се свива с около 1,8% на десетилетие. Това се дължи на международните усилия за намаляване използването на химикали, които разрушават озона. Знаете ли, че Япония е най-податливата на земетресения страна в света?
Тя се намира върху 3 тектонични плочи, които се движат една спрямо друга и предизвикват около 1500 земетресения годишно. Най-силното земетресение, регистрирано някога в Япония, е през 2011 година и е с магнитуд 9 по скалата на Рихтер. Венера е втората най-близка до Слънцето планета и най-горещата планета в Слънчевата система. Температурата на повърхността й достига до 475 градуса по Целзий. Венера се върти по посока обратно на часовниковата стрелка, което означава, че там Слънцето изгрява от запад и залязва на изток. Това се нарича ретроградна ротация. Не се знае точната причина за ретроградната ротация на планетата, но има няколко теории, които предполагат, че тя може да е била причинена от голям астероиден удар или от сложни тектонични процеси. Знаете ли, че най-скъпата подправка в света е шафранът? Тя се получава от цветовете на шафрановия мезохар. За 1 кг сух шафран са необходими между 110 и 165 хиляди цвята, които се получават от засадена площ по-голяма от 2 футболни игрища. За да се наберат 150 хиляди цвята са необходими около 40 часа интензивен денонощен труд. Средната цена на килограм сух шафран в България е 8000 лева. Не знам за вас, но аз смятам да се придържам към шарената сол и червения пипер. Знаете ли, че най-бързият човек на света е Юсейн Болт? Този ямайски спринтьор е като светкавица на пистата и държи световния рекорд за 100 метра с време от 9,58 секунди. Но колко бърз всъщност е той? Според едно изследване, Болт е достигнал невероятната скорост от 44,72 км в час между 60-я и 80-тият метър в този спринт. Това е почти колкото максималната разрешена скорост за шофиране в населено място. Знаете ли, че на най-малката планета от Слънчевата система, Меркурий, са открити лед и органични материали? Това може да ви изненада, като си има предвид, че Меркурий е най-близката планета до Слънцето. Тези находки обаче се намират в кратери близо до полюсите на Меркурий, където слънчевата светлина никога не достига. Тези кратери са сред най-студените места в Слънчевата система с температура около минус 170 градуса по Целзий. Според учените, ледът и органичните материали са доставени от комети и астероиди, които са се блъскали в планетата в продължение на милиони години. Знаете ли, че някои кучета могат да разбират повече от 1000 думи? Според изследвания, едно обикновено куче може да запомни около 150 думи, но има и такива, които са способни да научат 250 думи или повече. Разбира се, това зависи от много фактори, като породата, интелигентността и обучението. Например, Чейсър е бордър коли, което е показало изключителни езикови умения и е научило над 1000 думи. Това го прави едно от най-умните кучета в света. И като заговорихме за кучета, знаете ли, че шоколадът може да бъде смъртоносен за тях? Той съдържа вещество, наречено теобромин, което е стимулант за човешкия организъм, но е токсично за кучетата. Теоброминът може да причини на домашните ни любимци повишено кръвно налягане, аритмия, тревожност, конвулсии и дори смърт. Количеството теобромин варира в зависимост от типа шоколад. Например, черният и горчив шоколад е много по-опасен от белия и млечния. Ако имате съмнение, че вашето куче е яло шоколад, незабавно се свържете с ветеринар. Знаете ли, че бананите са криви, защото растат към Слънцето? Когато се развиват, те се отклоняват от силата на тежестта и се насочат към източника на светлината, който е Слънцето. Това се нарича отрицателен геотропизъм. Най-скъпата картина на света е Спасителят на света на Леонардо да Винчи. Тя е продадена за 450 милиона долара на търг през 2017 година. На нея е изобразен Исус Христос, който с дясната си ръка прави знак за благословия, а с лявата държи кристален глобус. Най-дългият полет без прекъсване е от Сингапур до Ню Йорк. Той трае около 19 часа и покрива разстояние от 15 300 км. Изпълнява се от сингапурските авиолинии с помощта на специален самолет, като директният полет в момента струва между 1300 и 2000 долара. Знаете ли, че гласът ви може да се промени, ако дишате различни газове? Например, ако дишате хелий, гласът ви ще стане по-висок и писклив. Причината за това е, че хелият е по-лек от въздуха и звукът се разпространява по-бързо в него. Има обаче и друг газ,
който може да има обратният ефект. Той се нарича серен хексафлуорид. Този газ е много по-тежък от въздуха и звукът се разпространява по-бавно в него. Ако вдишате малко серен хексафлуорид, гласът ви ще стане по-дълбок и нисък. Това е интересен феномен, който показва как различните газове променят скоростта на звуковите вълни в гласните ви струни и съответно тона на гласа ви. Това беше всичко от мен, скъпи приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля ви не забравяйте да се абонирате за канала и да цъкнете камбанката. За още подобно съдържание цъкнете тук и тук. Радвам се, че бяхме заедно и ще се видим отново в следващото видео.